Спортът в община Панагюрище. Сами може да сравните какво се случва през последните 12 години с отношението към спорта в община Панагюрище и с това в Пазарджик, например, само на 40 км от нас. Хебър е в първа лига, а Оборище няма победа от месеци. В Пазарджик децата тренират в нови зали, а някои наши спортни клубове нямат собствен дом. Не са виновни хората, които ги е грижа за спорт. Виновни са хората, които не ги е грижа. Но нека погледнем към бъдещето. Спортът и изкуствата ще бъдат изключителен приоритет за мен. Първо ще възстановим редовната комуникация с треньори и ръководителите на школите и спортните клубове. Да чуем техните проблеми и да разберем от какво те най-много имат нужда. Аз самият съм се занимавал с спорт и треньорска дейност цял живот и знам какво е да ти обръщат и да не ти обръщат внимание. Основната ни цел е децата да са в залите, да са ангажирани и да имат още една причина да останат в Панагюрище. Още една причина да стоят далеч от вредните навици и да стават по-добри. Вярвам, че успехът на децата зависи изключително много от сътрудничеството между родители и треньори. Всяка година се впечатляваме от стотиците медали и дори национални рекорди на тези деца. Защото треньорите ни са едни от най-добрите в страната. Затова ще организираме приемственост. Ще сключим договори с висши учебни заведения за спорт и изкуство, за да може студентите да карат стажовете си тук, да работят с нашите деца в местните спортни клубове и школи. Искам децата ни да са в залите, да тренират, да пеят, да рисуват и да се развиват. Тук, в община Панагюрище, нашият общ дом. Гласувайте с бюлетина 72 за община Панагюрище. Купуването и продаването на гласове е престъпление.